My name's Johnny. Drop it. Какво става, батки? Добре дошли в новия клип, или по-точно казано епизод на giveaway на разни скинове. За giveaway, за да се запишете на giveaway, трябва да напишете нещо в коментар, но трябва да е един коментар, за да можете да участвате. Трябва да харесате клипа и да се абонирате. Giveaway ще е на няколко скина. Не ги знам по брой, но общо взето имам идея за кои скинове говоря. Първия е на P2000 и скина е Океаник. Той е Minimal Wear, както виждате от тук, малко поотраскан. Обаче в игра не си личи. Извинете, малко ми е преграхнал гласа. Всичките тези скинове ще ги получи само един човек. За победителя аз ще се свържа с него и така ще му пратя скиновете. Това е първия скин. Втория малко може да е гаден, обаче е на AUG контрактора. Той, доколкото гледам, май е field tested. Не, well worn. Да, не е много хубав, обаче го раздавам. Следващия скин, който ще раздаваме на 5-7 Spring Violet. Мисля, че така ще чете. Този скин е не field tested, ами такова Minimal Wear. Гари! На мен ми харесва, обаче не го искам, аз не използвам това оръжие. Следващия скин е на пистолетите, които са ужасни. Dual Beretas клони, нали казва се колони, не знам как е. Това е Well Worn. Следващия скин на мен ми харесва MP9 Sundash. Този скин го спечелих от една игра и мисля, че няма повече скинове. Dual Veritas. На двата пистолета Stained скиновете Minimal Wear или Field Tested, не си спомням. Това ще са оръжията. Също така ще раздам всичките тези кутии, защото не ми трябват. И това беше от мен. Ще се видим в следващия епизод.